Здравейте! Ако искате, вярвайте, но щом взех iPhone 10S Max, първите няколко дни просто не знаех откъде да започна това видео. Не ме разбирайте погрешно, използвам доста време iPhone 10 и iPhone 10S Max на практика няма тайни за мен. Или поне до да голяма степен е така. Не знаех откъде да започна, просто защото апгрейдите са толкова много на практика във всяко едно отношение, че се чудих как да обхвана всички, така че видеото да не стане прекалено дълго. Ами пълен провал от моя страна. Видеото ще е дълго, така че вземете си покринки. Има три неща, които трябва да знаете за iPhone 10S и iPhone 10S Max. Първо, тази година iPhone 10S и iPhone 10S Max са еднакви като дизайн и параметри, което е доста интересно. Разбира се, без очевидната разлика в размера на дисплеите и батериите. Тоест, гледайте на тях като на просто различни по размер смартфони, но еднакви. Второ, те са типичният S-апгрейд на iPhone 10 от миналата година. Тоест, те, iPhone 10S и iPhone 10S Max, унаследяват дизайна от iPhone 10 от миналата година. Както казах, вието на iPhone 10 тогава, това е бъдещето на Apple. То включва издължение на дисплей, по-разгорната част на екрана, трудев камера за 3D лицево разпознаване и не включва физически бутон. И трето, както вече казах, iPhone 10S Max има версия за Китай с две физически SIM карти, докато iPhone 10S няма такава. Той се предлага само с една физическа SIM карта и една e-SIM карта, която на практика и поне към момента е неизползваема в България. Останалото е еднакво. Един и същ чипсет, едно и също количество RAM, едни и същи камери и така нататък, но това вече го споменах. Всъщност, ревюто се забави за около седмица, защото държах да ви покажа именно тази версия, истинската двусимова версия за Китай. System.bg реагираха светкавично и вече се предлага в техния магазин. И съответно вече е в мен за ревю. Тоест, почти всичко, което ще кажа в това видео за iPhone 10S Max, ще въжи и за iPhone 10S, без опцията за двете симкарти. Нали, Въпросът в момента е дали iPhone 10S и iPhone 10S Max са достойни s апгрейд на миналогодишния iPhone 10. Краткият отговор е простичък и категоричен. Да, на 100%. Нещата обаче са доста по-сложни, а и доста интересни, когато навлезете в детайлите. А, знаете, аз си падам по детайлите. И така, да започвам. Аз съм Николай Великов, а това е iPhone 10S Max DualSim. Това планче, по което да говоря, за да има някакъв ред в хаоса. Ще започна с дизайна, след това дисплея, хардуера, батерията, софтуера и камерите. Разбира се, ще засекне и темата с Charge Gate и Beauty Gate, за да стане максимално ясно за какво точно става въпрос в тези гейтове. Изгледайте видеото до край и естествено абонирайте се за канала, ако все още не сте го сторили. Така, започвам с дизайна. iPhone 10S е идентичен като размер с iPhone 10 от миналата година. iPhone 10S Max пък е абсолютно еднакъв по размер като iPhone 6, Plus, iPhone 6S, Plus, iPhone 7 Plus и iPhone 8. Plus. Разликата с изброените, разбира се, е в дизайна с лицевата част изцяло взета от дисплея, точно както е в iPhone 10. От миналата година. Така, в един и същ като размери корпус, дисплеят от 5,5 инча в iPhone 8, Plus, например, нараства на 6,5 инча в iPhone 10S Max. За един и същ физически размер на целия смартфон, това си е супер готина сделка. Ето леко отклонение. Ако се чуете защо тази година сме на Max, а не на Plus вълна, ето ви и отговора. Плюс версиите на Apple са огромен успех за компанията. Всяка година те стават все по-популярни и се продават повече от обикновените им не плюс модели. Тази лоялност на потребителите трябва да се уважава и това е причината Apple да направят iPhone 10S Max с същия физически размер, като този на моделите по-горе. iPhone 8 Plus, iPhone 7 Plus и така назад. Предвид обаче, че всичко отпрети дисплей, това означава, че това е възможно най-големият дисплей, който Apple биха могли да поберат в този смартфон. Оттам идва и макс наименованието. Това е. Максимално големия дисплей за този физически размер на смартфона. Иначе казано, iPhone 10S Max има максимално голям дисплей за този размер на смартфона. Това е. Простачко. iPhone 10 S и iPhone 10S Max имат леки промени в дизайна спрямо ме на годишния iPhone 10, допълнителни антени за по-висока LTS скорост и съвсем малко, разбирайте, незабележимо малко, по-голям размер на модула с камерите. Това са неща, които вероятно не ви интересуват много много. Не, че няма значение имат, но не са толкова, да кажем, видими. Иначе отново има сандвачо стъкло и метал, разбирайте от стъкло, е дисплея или отново стъкло. А между тях в случая е нераждаема стомана. Тази година. Е, представиха и нов цвят Gold, като стоманата рамка в този случай е с златист цвят, а гръбът малко наподобява на миналогодишния прасковен цвят в iPhone 8 и iPhone 8. Plus. Аз не обръщам много внимание на цветовете по принцип, но този е готин. Има голям хайп покрай новия цвят, като основната причина според мен е, че ако имате този цвят на iPhone 10S, например, позапознатите запознатите отдалеч би трябвало да познаят, че сте с iPhone 10S, а не с стария вече iPhone 10. Като сте дали една труба пари за най-новия модел, Добре е да се знае все пак. Предполагам, че това е причината за хайпа около голд цвета. Но, както и да, така си го обяснявам. Този хайп около новия златен цвят, разбира се, може да греша. Ако новите антени или леко промененият модул с камерите не са достатъчно важни промени за вас, ето нещо наистина голямо. Apple потвърди, че за гърба на iPhone 10S и iPhone 10S Max са използвали най-здравото стъкло в смартфон до момента. Разбира се, все пак си остава стъкло и ще се щупи, ако работите в тази посока да го щупите. От друга страна, Джери Риксейвтинг прави няколко много смели теста в YouTube, при които изпуска смартфона от най-различни височини. Ще сложа линк към цялото му видео, изгледайте го. Ще се знати обаче колко изпускания успява да издържи новата ябълка преди да се щупи. Самият той признава, че предишният iPhone 10 се щупва още при първото падане, а този издържа много. Ето и извода. Ако стъклото на новите iPhone 10S и iPhone 10S Max наистина е толкова здраво, колкото изглежда, не подценявайте този апгрейд. Той е огромен. Аз използвам на iPhone 10, чието гръб вече сменях, разбира се, със съдействието на Syst.bg, и мога да ви кажа, че нещата никак не са ефтини. В случай, че iPhone 10 и iPhone 10S Max издържат дори едно изпускане. До някъде сте избили разликата в цената между iPhone 10. И iPhone 10S. Отново, това е изключително важен момент, на който повечето ревюри ни обръщат голямо внимание. Аз, понеже съм го изпитал, ви уверявам. Важен е. И ви съветвам да вземате и тези неща предвид, все пак говорим за пари. Винаги говорим за пари. И така, на тема дизайн, за здравеният стъклен гръб лично за мен е много важен апгрейд. Е Друг важен момент на новите iPhone 10 и iPhone 10S Max е, че те са вече IP68 сертифицирани, което означава, че са устойчиви на прах, влага и пръски вода. Според Apple това означава, че те издържат до 30 минути на до 2 метра дълбочина. Тук има уловка обаче. Предупреждава, че с използването на смартфона тази устойчивост може да и забележете, повредените от влага смартфони не се ремонтират гаранционно. А е ново 20. Написано е с дребен шрифт на сайта им, но можете да го видите. Това не се поддържа гаранционно. Иначе казано, телефоните най-вероятно ще издържат, но не си правете експерименти. Това не се поддържа. Въпреки това, IP68 сертификатът все пак си е апгрейд и го боря като такъв. И за да станат три важните апгрейда на тема дизайн, тук ще включи и апгрейда на стерео високоглобурите. Те отново са два, но това не е нещо ново заедно. Този път обаче звукът е още по-силен, като лично според мен заслугата е на този високоговорител от тук горе. Той вече е по-мощен, което автоматично се отразява положително на цялостната звукова картина. Стерео ефектът се усеща още по-добре като цяло звукът е по-балансиран. Не е кой знае какво, но се усеща и доставя удоволствие. Както знаете, кеп цена няма. И след добрите новини до момента, ето и две издънки от страна на Apple. iPhone 10S и iPhone 10S Max отново се зареждат през Lightning Connector и отново се поддържа бързо зареждане. Лошата новина обаче е, че и двата смартфона си предлагат със стандартния 5 ватов адаптор, който зарежда бавно. Ако можете да си позволите нов iPhone 10S или iPhone 10S Max, вероятно не е проблем да се закупите и допълнителен и по-мощен адаптер, което автоматично ще реши проблема. Лошото е, че в сайта на Apple този мощният 30 w адаптер струва 49 което за България автоматично това означава 49 евро или ето ги още един 100 лева. Според мен, тук малко се произложих. Даже не е съвсем малко. Доста се произложих. Но пък така се става трилионна. Компания. Apple правят бизнес от всичко. Феновите да му мислят. В този ред на мисли вече няма и преходник от 3,5 мм ежак за слушалките към Lightning port Тоест това 9 долара в щатите, тук е около 18-20 лева. Не е фатално, но все пак няма го да се знаете. Ето нещо важно. Ситите ще се опитат до някъде да поправят грешката на Apple и ако си купите iPhone 10S или iPhone 10S Max от тях, ще ви подарят по-мощен 12 ватов адаптор за по-бързо зареждане. За да си получите подаръка обаче трябва да кажете, че ще сте гледали това видео. Стандартно е вече. Просто, е. който е гледал видеото, получава подарък. Който не е гледал, знаете, зарежда бавно. И още по-хубавото е, че това с подаръка, този път въжи за цяла година. До края на месец септември. 2019 година. Тоест до излизането на следващия iPhone. А ако решите направо, можете да се закупите и безжично зареждане. iPhone 10S и iPhone 10S Max поддържат безжично зареждане, като Apple изрично опомена, че е по-бързо от това в iPhone 10. При iPhone 10 се поддържаше безжично зареждане с скорост 7,5 Вт. в iPhone 10S и iPhone 10S Max е по-бързо, вероятно говорим за някъде около 10 Вт. Тук няма как да съм сигурен, няма как и да го измеря, но би трябвало наистина да е по-бързо от тези 7,5 Вт. Е по може тези неща. Като цяло iPhone 10 и iPhone 10S Max са достоен s upgrade на тема дизайн. Имат по-здраво стъкло на гърба, по-добър звук през стерео и са ip 68 сертифицирани. Благодарение на сихтия точка .bg проблемът с бързото зареждане до някъде ще се реши с подаръка адаптор. Така че, супер. Колкото до адаптора за 3,5 мм ружак, той едва ли ще е проблем за повечето потребители. В случай, че е, не е толкова скъп. Не е фатално. Докато се тема Lightning Port и зареждане е добре да каже няколко думи за така наречения charge Gate в новите iPhone 10s и iPhone 10s max. Предисторията е, че има потребители, които са забелязали, че смартфоните им не се зареждат през Lightning порта, т.е. през кабел, и зареждането започва едва когато докоснат дисплея и се будят на практика смартфона. Това не се отразява на безжичното зареждане. Там се зарежда без проблем. Разбира се, ако имате патче за бизнесно зареждане. Apple реагираха доста бързо и вече пуснаха iOS 12.0.1, която би трябвало да реши този проблем. Или поне така пише в описанието. Ще следим за отзиви в мрежата. Но би трябвало проблемът ChargeGate вече да е решен. Преминавам към дисплея. Некратко, iPhone 10S и iPhone 10S Max имат съответно 5,8 инчов и 6,5 инчов OLED дисплей, като според DisplayMate iPhone 10S Max има най-добрия дисплей в смартфон в света. Всъщност, точните им думи са впечатляващ, от най-висок клас, перфектно калибриран и производителен и най-добрия дисплей в смартфон в света. Не го сравняват директно с този на Galaxy Note 9, за който се изказаха по подобен начин, но. Така както са го написали и предвид, че са го тествали след този на Note 9, вероятно имат точно това предвид, което пък от друга страна е без значение. Техните метрики трудно могат да се усетят с просто око. Дисплеят на iPhone 10 S Max и на iPhone 10 са разкошни и определено са по-добри от тези на iPhone 10 от миналата година. Специално при iPhone 10S Max 6,5 инчове дисплей е нещо невероятно удобно. Ще се, се повторя, че размерите на смартфона са като тези на iPhone 8 Plus, но идеята всичко отпред да е дисплей носи много позитиви. Огромна площ и писането на текстове е удоволствие. Супер! Е. Традиционно! Плюс версиите, а сега и Макс версията, поддържа и редица приложения в пейзажен режим, което също е яко. iPhone 10S Max е по-удобен за работа от iPhone 10S и миналогодишния iPhone 10. И това е факт. Тоест, апгрейт на тема дисплей има и при двата нови iPhone, и те са супер. А при iPhone 10S Max, апгрейтът се усеща още повече. И така, стигаме и до хардуера. Тук също има апгрейди. Става въпрос, разбира се, за Apple A12 Bionic чипсета. Разработен е по 7 нанометрово технологичен процес и е супер економичен на тема енергия. Има общо 6 процесорни ядра, разделени на два кластера за мощните задачи и за по задачи. Мощните две ядра имат до 40%. По-ниска консумация на енергия, а 4-те за по-слабите задачи до 50% по-ниска консумация на енергия. Тоест, съдейки по думите на Apple, всичко опира до економията на енергия в 12 Bionic чипсата. За да си го представите, ето пример, iPhone 10-00 година има 2716 мАч батерия. Пехият му наследник iPhone 10S има по-малка 2658 мАч батерия. Според Apple iPhone 10S обаче издържа с около 30 минути повече от iPhone 10 от новата година с едно зареждане. Е, това е ефектът от 7 нанометровия технологичен процес в a 12 Bionic чипсета. Колкото до iPhone 10S Max, той има 3174 милиампера батерия, която пък би трябвало да издържи за около час и половина повече от батерията на iPhone 10. Така, аз не съм проверял тези твърдения. Мога да кажа обаче, че батерията на личния ми iPhone 10 без проблем ми стига за цял ден на работа с смартфона. Батерията на iPhone 10S Max издържа повече, но дали е час и половина или не чак толкова много, просто не мога да преценя. Приемам, че батерията на стандартния iPhone 10S издържа колкото тази на iPhone 10, а тази на iPhone 10S Max малко повече. И това ми стига. Даже е супер. Освен това, имайте предвид, че iPhone 10S и iPhone 10S Max никога не изтощават батерията до край. Дори при пълно изтощена батерия и на практика не функциониращ смартфон, iOS 12, iPhone 10 и iPhone 10S Max могат да активират NFC чипа, за да се направи разплащане и да се отключи се дума, който се е направил умен дом, разбира се. Силата на Apple A12 Bionic чипсета обаче не е само в економията на енергия. Apple a 11 Bionic чипсетът в iPhone 8, iPhone 8 Plus и iPhone 10 беше топ чипсетът за миналата година. Сега A12 Bionic буквално взема щафетата и съответно е топ чипсетът за тази година, 2018. Двете процесорни ядра е за тежките задачи отново според думите на Apple са с 15% по-мощни от тези в миналогодишния A11 Bionic чипсет. Според Anant Tech обаче. Аз много ценя тяхното мнение, просто защото много разбират. ЕПО дори са ограничили мощта в A12 Bionic чипсета. Твърдят, че A12 Bionic може да работи с над 40% по-висока производителност от тази в A11. Твърдят още, че мощта на A12 Bionic е сравнима с мощта на чипсет на десктоп машина. И ако продължават така, след няколко години в много области ще надминат десктоп машините. Ако се питате защо го ограничават, Отговорът е лесен. Заради консумацията на енергия. При огромно оттоване, чипсетът няма да предостави необходимата економия на енергия. А и честно казано, на a 12 Bionic в новите iPhone 10 и iPhone 10 S Max, така или иначе са пре-пре-пре-предостатъчно пре мощни. Има и още. Апгрейд има и при графичния ускорител. 4 ядрани и вече с около 50% по-бърз от този a 11 Bionic. Най-голямия апгрейдът обаче в Neural Engine. FA12 байоник. От 2 ядра f 11 FA12 вече са 4 пъти повече или цели 8 ядра. А това е голяма работа. В цифри това означава, че Neural Engine f 12 е 9 пъти по-мощен от Neural Engine FA11 чипсет и може да изпълнява 5 трилиона операции в секунда. 5 трилиона операции, само за сведение, се пише в числото 5 и 12 нули след него. 5 трилиона операции в секунда. Това е толкова много, че на практика означава, че прави изчисленията в реално време. Та, а 12 байоник е апгрейд, голям апгрейд. Вижте резултатът от фантото, например, 359 000 точки. За сравнение, най-високът резултат, който съм получавал при iPhone 10, е 248 000 точки. Това си е рекорд, както и е да го погледнете. Апгрейдът тук е. Огромен. Съвсем грубо, това са около 30% по-висок резултат при процесорните ядра и с около 60-70% по-висок резултат при графичния ускорител. И въпреки, че едва ли ще усещате апгрейдът в чипсета осъзнателно при работата с интерфейса и приложенията, имайте предвид, че процесорните ядра, графичния ускорител и Neural Engine тихо се грижат за задачи, супер тежки задачи, на които вероятно не отдавате голямо значение, а те работят гладко. Работейки гладко доставят усещането за добре свършена работа. Става въпрос за например функции като AR или добавената реалност, при по-бързо Face ID лицево разпознаване, при емоджата и новото Mi Emoji, при Smart HDR режима на снимане при камерите, за които ще ти говоря по-късно и Други. И това обаче не е всичко. Тази година Apple изравниха и увеличиха RAM паметта в новите iPhone 10S и iPhone 10S Max. И двата вече идват с по 4 GB Има новости при градената памет. Освен версии с 64 и 256 GB памет, вече има и версия с 512 GB памет. Аз използвам iPhone 10 с 64 GB памет и поне за момента ми стига. Сами прецените дали ви трябват тези 512 GB. Аз точно нямам нужда. Продължавам с софтуера. IOS 12 не е само за iPhone 10S и iPhone 10S Max. Въпреки това, ще кажа няколко думи и за нея. Просто е прикалено важна за всички, които използват iPhone. Слушайте внимателно, iOS 12 е оптимизирана за да работи още по-добре, включително и на по-стари модели iPhone. Може да се каже, че с iOS 12 Apple дори са се предсакали малко. Старите им iPhone 5S, iPhone 6, iPhone 6S работят. По добре, което би могло да откаже собствениците им от порубка на нов iPhone. iOS 12 е сила, голяма сила. Новост в iOS 12 е Screen Time, статистиката. Тук виждате как използвате смартфона, кое приложение използвате най-много. Има опция за ограничаване на използването на дадено приложение на ден и всичко е супер добре подредено. Работи прекрасно, стига да имате волята. Да се вслушате в предупрежденията на смартфона. Аз лично ограничих игрите до час на ден, но след като този час мине, аз просто премахвам ограниченията и продължавам да играя. Тоест, ако имате воля, ще ви върши прекрасна работа. Ако нямате воля, просто ще имате една готина статистика за това колко време и кое приложение сте загубили. Новостът е и Shortcuts приложението. Всъщност, за да се здобиете с него, трябва да си го свалите от App Store. Преди време, Apple закупиха Workflow, стартап компания, и Shortcuts е като наследник на Workflow. Представете си, че Shortcuts приложението прави нещо като мост между всички инсталирани в смартфонови приложения. А това е голяма работа, защото можете да автоматизирате всичко. Ама наистина всичко По-важното е, че с Shortcuts Apple най-после направиха Сири използваема Или пак да кажем по-използваема Дори в България Към всяка задача, която сте настроили в Shortcuts Можете да добавите дума Която Сири да изпълнява Тоест, Сири вече Би могла да бъде много полезна И да активирате гласово Най-различни, безброй неща Да, все още е на английски Но ще е просто една дума И която вие искате ОК, okay. стигаме и до камерите. Тук обърнете внимание е най-големият апгрейд на Apple за тази година. Огромен апгрейд, на който малцина отделят нужното внимание. Основните камери на iPhone 10S и iPhone 10S Max са две. Едната е 12 мегапиксела с 1,8 бленда, оптична стабилизация на изображението и Phase Detection Autofocus. Втората е с телефотосензор, също 12 мегапиксела 2,4 бленда, Phase Detection Autofocus и отново оптична стабилизация на изображението. Тя осигурява втората и. Двойния зум без загуба на качеството. Новото е, че тази година основната камера в iPhone 10 и iPhone 10 S Max е с 32% по-голям сензор от тази миналогичния iPhone 10, което означава доста до повече светлина и съответно по-добри снимки. По-големият сензор обаче, и съвместната му с далеч помощния изкуствен интелект в iPhone 10 и iPhone 10 S Max изцяло променят правилата на играта. Тук вече не става въпрос просто за по-добра камера. Лично за мен става въпрос за изцяло нова и много, ама много по-добра камера. Снимките са невероятни. Никакви забележки. Вижте сами. Всъщност, DXOMark Mark нареждат камерата на iPhone 10S Max на второ място, веднага след камерата на Huawei 520 Pro. Не съм специалист в тази област и не мога да потвърдя, нито да отрека техните резултати. Мога да кажа обаче, че камерата е уникална. На какво се дължи всичко това обаче? Окей, okay, има по-голям сензор, който осигурява повече светлина и логично фокусът става по-бърз и снимките по-добри. Това обаче далеч не е всичко. Neural Engine играе ключова роля тук. Neural Engine и е новото понятие Smart. HDR. Не бъркайте Smart HDR с AutoHDR. Auto HDR си го има и си работи. Този режим се активира автоматично и само при нужда. Smart HDR е съвсем друга бера. Той може да работи по всяко време и във всички режими на снимане, включително в портретен режим. Естествено, допитах се до професионални фотографии, за да разбера логиката за всичко това. За да разберете как работи магията, трябва да знаете няколко неща. Първо, по-хубавите снимки стават, когато има повече светлина. Това е факт. За да получи повече светлина обаче, трябва да се снима с по-низка скорост или, забележете, с по-високо и со. До тук добре. Както вече казах, Apple от една страна увеличава сензора при основната камера, което осигурява навлизането на повече светлина. Оказва се, че освен това, камерата на iPhone 10S и iPhone 10S Max снима през цялото време и то много бързо дори преди да сте натиснали бутона за снимане. По този начин тя събира адски много кадри, които после се обединяват в един и най-вероятно перфектен кадър. Звучи готино, но има проблем. Проблемът се състои в това, че правенето на много снимки за малък интервал от време, на практика си е увеличаване на скоростта на снимане. Това е лошо, защото, както казах, намалява светлината. За да компенсират това, Apple вдигат и сото при снимките. Окей, okay, отново виза е достатъчно светлина, но има нов проблем. Вдига се и шума. Ето тук се намесва и новата Smart HDR функция, която разчита на Neural Engine и агресивно премахва шума. Може би прекалено агресивно на места и това води до. Забележете, така наричният Beauty Gate. Потребители в мрежата предполагаха, че е са сложили филтър при правенето на селфите с iPhone 10 и iPhone 10 s Max. Оплакванията им са, че при правенето на селфите предната камера премахва недостатъци от кожата им, което ги прави по-красиви, отколкото всъщност са. Смятаха, че е са добавили нещо като Beauty Filter, който прави снимките по-малко реални. Оттам идва и името Beauty Gate. Оказва се, че не е така. Създателите на едно от най-добрите камери приложения за iPhone са описали проблема много подробно. Ще сложа линк под видеото. На практика, именно цялата процедура с увеличаването на скоростта на снимане, за да се получат много кадри, вдигането на ISO-то, за да се увеличи чувствителността и да се поеме повече светлина, и накрая Smart HDR функцията, която премахва шума, водят до този въпросния е Beauty Gate. Ето още един факт. Задната камера или селфи камерата не е толкова добра, колкото основната камера на гърба. И тя по принцип успява да поеме по-малко светлина. Оттам увеличаването на скоростта, вдигането на ISO и премахването на шума чрез Smart HDR на практика са по-агресивни от тези при задната камера. Именно това е причината и потребителите да се оплакват от BeautyGate, основно от селфи камерата, а не от основната камера. В крайна сметка, Smart HDR е супер. Идеята му е супер. Очевидно има нужда от доуправене на софтуера и най-вероятно следващата iOS 12.1, например, ще има такава корекция. А до тогава, ако искате по-реални и по-малко красиви селфита, просто изключете Smart HDR. Друга новост в камерите на iPhone 10S и iPhone 10S Max е опцията за промяна на апертурата след като ще направили снимката. Тук отново се намесва Neural Engine или изкуственият интелект. На практика, Neural Engine и информацията за дълбочината на обектите на снимката работят заедно и прецизно отделят обекта на снимката от фона. И под фона разбирайте, че той се отделя на някои различни нива. Няма как да не сте гледали видеото на MKBA и ще показано много добре. Ще сложи и този линк. Под Та, При функцията с промяна на апертурата, iPhone 10S и iPhone 10S Max на практика прецизно и в различна степен замагляват фона отзад, зад основния обект. Разбирайте, по-малко замагляване в началото и повече замагляване при по-задните обекти. Това пък прави цялата картина още по-реалистична. Изобщо, онзи супер мощен Neural Engine, за който говорих в частта с чипсета, е магията тук. Всъщност, то магият е магията и Smart HDR и буквално навсякъде в смартфона. Така че добре е да го оцените наистина. Именно той прави камерите на iPhone 10S и iPhone 10S Max изцяло нови и много по-добри от тези в iPhone 10, например. Разбира се, поддържа се Портрет режимът на снимане, заедно с Portrait Lightning, като те вече не са в бета. Т.е. Apple са изчислили софтуера и вече работят още по-добре. И е така, портретните снимки са уникални. Има и запис на видео с до 4K резолюция при 60 кадра в секунда, което е супер. И slow motion видео с 1080p при 240 кадра в секунда. Slow motion видеото не е с 960. В секунда, както при Galaxy S9 или Galaxy Note 9, например. Но пък можете да снимате много по-дълго време и със сигурност няма да пропуснете момента. Така че малко е триги, кой вариант е по-добър. И докато най-големият апгрейд в iPhone 10S и iPhone 10S Max е в камерата, за мен лично има още един любим. Това е двусимовата версия на iPhone 10S Max за Китай. Най-после. Трябваха им 10 години, за да пуснат iPhone с две физически sim сим-карти. Но се радвам, че най-после го има наистина. Не бъркайте стандартния iPhone 10S Max и с iPhone 10s Max dual SIM. В България се предлага стандартния iPhone 10S Max с една физическа и една e SIM карта. Като e SIM картата поне за момента е неизползваема тук. За Китай има специална iPhone 10S Max Dual SIM версия с две физически SIM карти. И те работят едновременно, като и до останалите смартфони. И двете са активни едновременно, но ако говорите по едната SIM карта, втората SIM карта няма връзка. Окей, okay. решението е отигано от с времето. Спира се втората линия на всяка от картите и се прави специфично прехвърляне от едната към другата и обратно, в случай че няма връзка. Тогава, ако приемем, че говорите по SIM-1, например, и ви потърсят на SIM-2, а между да кажем от срещна страна, че няма връзка, смартфон ще прехвърли сигнал от входящо повикване от SIM-2 към SIM-1. Там пък, понеже вече е спряна втората линия и няма изчакване, SIM-1 ще яде сигнал съето на този, който ви търси и той ще ви задни по-късно. Всичко е супер. Аз лично използвам две SIM карти, една служебна и една лична, и предвид, че използвам iPhone, това е нещо като сбъдната мечта за мен. Единственото, което ми спира е, естествено, цената. Иначе си има всичко. Избирате коя SIM-карта да е primary или основна и коя да е secondary или втора. От там можете да кажете на смартфона коя SIM-карта да се използва за интернет, коя да се използва за FaceTime и iMessage. Да, само едната от двете SIM-карти може да се използва с iMessage и FaceTime, а в адресната книга можете да задавате всеки от номерата си, от контактите си, от коя карта да се набира по подразбиране, което е готино. В дайвара пък имате опция да наберете цифричките на номера и да изберете от коя карта да го наберете без да го имате в адресната книга. Всичко е направено. Не е ядрена физика, но отново, може би прекалено дълго да чаках тази функционалност и съм много доволен, че вече я има. Дори на малко по-висока цена. Какво излиза? Апгрейдите тази година очевидно са навсякъде и iPhone 10S и iPhone 10S Max определено са достойни наследници на iPhone 10 или достойни S-апгрейди на iPhone 10. Къде е проблема в такъв случай? Ами цената, разбира се. Все пак ето, ето, сметката. Стандартният iPhone 10S се струва колкото годишния iPhone 10. И преди, и сега, това не са малко пари. Ето по-важните апгрейди тук обаче. Супер здраво такова на, на гърба. По-добри стерео високоговорители, IP68 рейтинг за защита от прах и вода, невероятен дисплей, още по-невероятен чипсет, включващ апгрейди в процесорната мощ, графичен оскорител и Neural Engine и чисто нови камери на гръба. Всичко е по-добро. Не коментирам iOS 12, защото тя работи страхотно и на по-старите модели смартфони. Следващият. iPhone 10S Max. Той струва още малко пари отгоре. Тук обаче, освен апгрейдите които са налични при iPhone 10S, има и по-голям дисплей и по-голяма батерия. 6,5-тиньчове дисплей при същия размер като размера на iPhone 8, Plus, работата за смартфона наистина е голямо удоволствие. И накрая iPhone 10S Max SIM. Още! Малко по-скъп. Въпреки, че само за китайци, siftel.bg вече го предлагат в магазина си. Апгрейдите тук са най-много всички изброени от iPhone 10S, изброените от iPhone 10S Max и новото случая две физически SIM карти. Което за някои хора би трябвало или би могло да е доста важно. Дали си струва апгрейда? А вие трябва да прецените. Лично аз се оглеждам направо в двусимовата версия. Апгрейдите са очевидни и при. Трите модела, но двусимовата версия лично на мен би ми дала нещо, което аз бих използвал най-много в ежедневието си. Остава само да започна да спестявам от закуски и кой знае някой ден, вероятно, ще се здобия с такъв. Така, мисля да приключвам с видеото. Може да се говори още много за iPhone 10S и iPhone 10S Max и двусимовата му версия, но просто няма как да се обхване всичко в едно видео. Дали трябва да се окупите? Ами. Ако искате най-доброто от Apple и парите не са един от проблемите ви, те всички са страхотни. Няма да сгрешите с покупката на който и да е от тях. А ако решите да си купите iPhone 10S или iPhone 10S Max от CISTIA.bG, възползвайте се и от подаръка адаптор. Просто им кажете, че сте гледали това видео и ще получите подарък по-мощен адаптор за зареждане. Офертата въжи цяла година. До края на месец септември 2019 година. Това от мен. Абонирайте се за YouTube канала, споделяйте, харесвайте и най-важното. Бъдете добри, добри към околните и добри в това, което правите. Няма друг начин. От мен, до скоро!